Здравейте на всички, аз съм Митко Бомбата и в днешния клип ще играем с Минчо БГ. Здрасти! Ще играем Планкертон, Quest Page 10 от 13, Storm Shield Defense 5 и ще ни даде 100 V-бъкса. Какво повече да искаме? 100 V-бъкса, easy. Така че да не губим повече излишно време и да се пускаме в чалгията. Между другото, момента стримам за хората, нали, които се чудат така, затова съм с камера. Но реших просто от стрима да отрежеме тази част. А, Минчо, къде си бе? При тебе. Не те видях, паникьо съм изведнъж. Защо не идват други хора? Ако не дойдат майко. Майко, си така слабак да играе. Ще трябва черпиш един юнър. Така си мисля. Айде бе, то много бално зарежда. Рейди ли? Готов съм, беби. Я дай буретата. Буретата ли? Колко ти трябваш? 10. А, си имаш там. Школа съм щедър. А? Сега. Чао. Там ми е моя Storm Shield, само да видя обаче какво трябва. Activate Storm Shield Defend. О, тук трябва да го активирам. Мисля, че беше от тази страна, ако не се лъжи. Остана, бе. Нещо се бъгна. А, да. Тази. Така. Сега, searching for help, добре. Там съм направил като квадратно, те са като пирамиди. Нали? Пирамиди? А това дървено човек, ле. Ама не виж колко много... Е, това оръжие си направи, виж ми. Това с огнените патронисти. Какво е това оръжие? Не ми трябва такива работи. Що? И това е като ЕТС. Виж. Вау. Мисля, че преди съм имал такова, но не ми трябва. Имам такъв снайпер, аз човек. Са хубави, нали? А има един снайпер, къде мога да ги убиеш през стените. Аре бе, никой не влиза. Само двамата ли ще го играем? Май няма никой да влезе. Емир пи. Как, къде сега? От Саут, дай към там. Надявам се да мога да изкера, между други. Три четвърти се обаже. Майко. Е, по-добре да сте отколкото 40. Къде забикаляш, бе? Къде, бе? Паси из родите. Това не стига, че е свещил ти отгоре има такова. Е, то не стига, че... Не. Чакай. Е,
Спаси мъката. Дай, замесвай. А, така, добре, че това помага. Гърми се сам. Не, приближава се. Аз се мога да строя, защото това е твоя. Не, о. Добре, добре. Тук се измъкнем. Вестер, папа. А, той големи не може да дойде. Ръсти? Вау. Тая бомба, виж, може да бутаме. Знам, знам. Това май дава ще повече спид, доколкото знам. Да видим тук какво ще стане. Сега по-силни, накрая най-силни. Мисля още в началото да пусна това. Ах, то шилд. Ох. Човек, какви са те... Уе. Ако нямах 82 левел с кари меч, не знам просто. Много се приближават обаче. Трябва да строиме, Минч, строи там нещо. Не мога, ти не си маднал в това. Не мога да се. То на мен нищо не ми взимат, ама... Те е по-откъде са дошли, бе? Еми, двама е трудно. И тъй като имаш щил, направо лошо ми става. Още 2 минути има, не ми. То патроните няма да ми стигнат, аз трябва да скрафна патрони. Добре, че нищо не ми правят. Е, как ще му сложи баш отгоре такова, бе? Баш си тъпото. Абе, ти какво прави, бе? Откъде са влезли? Минчо, отгоре ли фърлят нещо? Минчо? Да. Откъде я бият? Нещо... Не знам. Аз не мога да ги видя.
Най-вероятно отгоре. Ох, много е. Те как те го начуе? Е, пак няма. Се тука, ох. Нищо, пак се изтървахме, защото спасихме се спокойно. Десет секунди става. О, ще го убия с кирка. Ох, майко. Това ще е най-трудно. Норт. Аз си крафвам малко патрони. За сега скоро ги крафна. А сега цето ли е или кое? То не ми остава време да си крафвам патрони, представи си. Ага. Е, Норт пише, ама то показвам тако между Норт и Уест, не знам. Града към Цето идва. Къде ще идва това, че? Не стрям към мен. Това оръжие е хубаво, че като целиш един, ама почти на всички им бие да мисля там къде си. Много са, бе. Два мини боса, човек. Сега да бил по боса. Гледаш се за уния бабички да те хвърлят нагоре. Те са много тези бабички. И те по принцип взимат демидж повечето. Те хвърлят отгоре и ние не мога ги видим след това. Виж, от някъде фърлят, от някъде фърлят. Да, стрелям, от тук едната. Мале, какво става от бабичките? Айде! Меча много бавно става, затова не искам с меча да ги бия. Много са, бе, човек, много. Бъгнаха ме! Не мога, за мен много се тук при мен. Те е хубаво, че няма чилта, ма съм много, бе. До сега не ми взимаха хелт, сега те ми взимат обаче. Паси, малък. Ти къде сега не умреш? Еми, натам тръгват нещата. Нямам още 5 секунди, трябва за хилт. Бабичките са много гадни, човек. Да бе, да, те бабичките правят цялата работа. Къде стреля тази мръсница?
Ела тука да заградиш. Айде. Паси, човек. Ей, потреби, мое. Сете. А, човек, много се, бе. Ако, ако имаш някаква мисия зомбита. Това е мисията, човек. Вау. А, те не са взели на това на амплифера. Много е, мен като... Айде бе, не мога пусна магият. Добре, че поне си ти един, че направо не знам сам, едва ли ще я да мога да справя. Накрая пуснах ракетите. Накрая пуснах ракетите, нямам думи. Вау. Не, тегавата ми се, човек. Нямам думи, брос. Почакай, денс. На тебе ще ти даде нещо? Не. Чай ми сега. Аз този бък се очаквам. От 800 патрона останах с 70. Айде бе. Натари ме. Левел 4, някакви две мисии. На мен още лоудинг ми, какво става, човек? Някаква батерия ми даде, човек. Аз тука... Ай, три мами. Аз тука си изпуках всички неща, той за някаква батерия, човек. Три някакви лами ми даде. Давай, на мен. Това по кое, бе? О, стоивах сега, добре. Колект. Имам тук горе skill point 80, човек. Кои? 80. И да, хора, общото, това беше от клипчето. Надявам се да ви е харесало. Ако е харесало, не забравяй да ударите по един лайк. Ти снимаш клипове? Не. Еми, това е. Чао, чао.